уж се промени, а те още наливат на стария теб. Спря да пиеш, или спря да се доказваш, или просто стана друг човек. Тихо за 2 години, без никой да забележи. Сядаш на масата и някой по навик ти налива. Разказват нещо за теб от преди 10 години. Смеят се и ти се смееш с тях. За човек, който вече го няма. Не са виновни. Те си знаят и искат старата ти версия. И всеки път, когато си с тях, макар и вече да не ти пасва, обличаш я отново. Защото не ти се обяснява, не ти се занимава. Но ето кое е неревното. Да връщаш старата си версия, макар и за малко, само защото там те познават. Новата ти версия има нужда от място, на което са срещали само нея. Без архив, без история, без чашката, която вече не пиеш. Това място се нарича The Table. Заповядай при нас.